нов survival, чуда се дали да го започвам, защото вече съм построил нещата, бих ги построил наново, но както видях този кораб е там, не съм за него. Да, лагва ми, както знаете, гледах да намаля лага в момента тези настройки. Мисля, че свърших, чакай само малко. Супер, така. Чакай малко. Тук съм. Така по-добре. Пак има лаг, но ще трае. Докато не стъпа за на компютър. Така, казвам ви, питайте ме. Казвам ви, питам ви, дали искате да започвам нов survival на този world. Искам да започвам, но бих построил всичко наново, освен кораба. Това е първият ми направен кораб в Майнкрафт и адски много ме кефи. Дали ще оцеля? Да. Добре, тук имаме една врата. Така, там е често зоната, там са цвете. Тук са ми малко фермички. Тук друг етаж, изчакайте малко, че ми лагва, както казах. Ето тук тераска, там да работим за питник. Това е безкрайния ми източник на яйца. Между другото, кошките снасят на 5 минути яйце. Както виждате, има бая кокошки. Тук ме мързеше да го правя, го направих така. Там някаква библиотека, тук трябва да се взема изкуствена ръка. Там самолет, там се виждат остретите, тук малко е минала. Там трябва да го пиздам на малко. Искам да се получи нещо като на това. Като на знака. Къщата, да знаете, се пробвам да копирам Майнкрафт Айрони. Там че Майнкрафт Айрони го няма. Не тъпи пътища от Яни няма. И това е семейство Руменови, както всички знаете. Така, рекламирам профила на знака в момента, да съзнавам го, все пак ще копирам света. Там малко съм покупал енчант си, тук долу имам енчантинг. Така, посетете профила на знака. Абонирайте се, харесайте и клиповете, гледайте и поредицата на Майнкрафт Айрони. Мисля, че ще сложа линк в описанието за профилът му. И така. Така. Имам малко което. Тук горе-долу аз съм направил всичко, не знам какво мога да правим. Сега ходим да експлорваме нови неща. И пък трябва ми ще рестартирам World. Вие напишете да продължавам ли на този World или да направя нов. Какво ще кажете? Така. Също покажа малко фермички. Някъде да се чистят, трябва да имаме морков. И картоф всъщност. Не знам. Там горе има два честа. Там при самолета мисля, че трябваше да морков и картоф, не знам, не съм сигурен. Ще проверя. Като два честа, ако се чуете как е направено това, едното е трапер чест, тук има някакви глупости, тук от фирмата неща. Хайде бе, мога слезна. Да, тук леко графики съм редувал, тук се вижда
корва малко. Корва много ме кефи. Ме напишете в коментарите дали ви кефи. Така. Това бях аз, Геймъра 5, с обърканото име. Принципно трябваше да съм Геймъра 5. Само, че написана грешно копче. Както една приятелка беше кръстила я Цвети 13, пък трябваше да е само Цвети 13. И тя всъщност си мислила, че е Цвети 13, докато един път ми написал нещо в чата. Изписал я Цвети 13, те се чудах остави се било после влезна в Майнкрафт, видял си името. Сега ще отида на пикник. Не, в Майнкрафт. Това е епизод. Горе беше епизодът. Сигурно защото сега се спре, не знам, не съм сигурен. Добре, това бях аз, Геймъра 5. Да, аз съм такова с името на subscriber button на Little Lansam, но не съм се регистрирал в сервери, просто на кеф новия скрин и затова съм си го сложил. Ето го. Да, пълен фулсет имам. Жалко, че фулсета не може да се поправи. Да, сетовете. Мисля, че самите енчант на сетове не могат да се поправят. Всъщност аз не знам какво мога да правя на този урок, така че почвам собствена поредица и този епизод всъщност ще бъде да почвам ли поредица или не. Радвайте се. Между другото, ако знаете някой, който може да хоства сървър с хамачи, напишете в коментарите, защото съм направил сървър, не мога да го хоствам и оттам не мога да излизат приятелите. Също така, ако се намери хостър, къде изчезна, който е си кръстно много. Ако намеря хостър, там ако видите в някой в коментарите да е написал, че мога да хоства сървър с хамачи, да такова, да направо почвайте да се кандидатирате. Няма да дам айдито е така просто. Аз принципно на мен ще ме купат самата Майнкрафт. Така че да, това ли направих? Изхвърли ме, събирал пясък. Изобщо не се личи. Така, искам да смена това, ама не става. Заби. Чайте да проверя нещо. Така, върнах се. Хвърляме вътре. Ще потребвате да купим нов компютър, ще гледате клипове слайд мога да направя. Аз стоя, вие гледате. Напишете също в коментарите. Само на Майнкрафт ще снимам може на CS, не знам вие. Ще ми тръгне. Ще ми тръгне, ама дали ще мога да я слова. Това бях аз, Геймъра 5. Вие бяхте моите абонаменти. Вие бяхте всъщност моите снежни човеци. Мрибе. И това беше от мен. Да.